Малко се объркахме дали 7 или 8 февруари е Световен ден за безопасен интернет, но това не е най-важното. Важното е, ако ми позволите малко словотворчество, че се интернетизирахме окончателно. Така че безопасното и безвредно общуване в това необятно пространство е много важно. Повод за въвеждащата тема днес. Заедно сме с първия ни гост. Добре дошъл, казвам на доцент доктор Красимир Манев от Русенския университет. Доцент Манев, накратко за вашата работа в университета, свързана с интернет и сигурността. Само ще кажа за зрителите, че сте и полковник от резерва. Позволете ми първо да направя един паралел по повод на това, доколко безопасни са водните съоръжения и ограждения и доколко е безопасен интернета. Значи ние, следейки от събитията, виждаме, че не всички водни съоръжения и заграждения са безопасни, те могат да бъдат компрометирани. В същия вид, всяка една информационна система, включително и интернет, като световна комуникационно-информационна система, също може да бъде компрометирана. Значи от кадрите на репортажа видяхме, че в университета се работи сериозно по безопасността на интернет комуникациите, ползването на интернет, а освен това и държа да подчертая, че университета като институция, която концентрира изключително много обучаеми, ние имаме грижата да гарантираме тяхната сигурност по отношение на различните нормативни изисквания, закона за личните данни и така нататък. Нека да сме малко по-конкретни. Какво трябва да знаят хората в фирми и в институции за интернет и може би да кажете това за трите зони, в които се влиза като информация накратко сбито? Значи, понеже темата е сигурността на интернет, какво трябва да разбираме под сигурност? Значи, когато имаме понятието сигурност, боране с понятието сигурност, ние трябва да акцентираме основно върху три момента. Първият момент това е конфиденциалността на информацията, която споделяме. Вторият момент това е наличността и целостта на информацията. И третия момент фактически достоверността на информацията. Какво трябва да се има в предвид? Първо, когато ние споделяме информацията, доколко тази информация, която касае нас, фирмата или организацията, в която работим, трябва да запази нейната конфиденциалност. Т.е. принципна необходимост да се знае, да се сподели, да я узнае само този, който е авторизиран за това. Следващото, което трябва да имаме в предвид, е именно възможността за компрометиране, нарушаване на целостта на информацията, манипулиране, дезинформиране и така нататък. С оглед на това, че информацията циркулира в виртуалното пространство, тя може да бъде фактически да се допусне злоупотреба с нея. Когато ползваме интернет, ние трябва да имаме в предвид, че съществуват три зони. Значи така наречената бяла зона, в която може да се споделя информация свободно, без да се нарушават някакви регламентирани права, нормативни изисквания и така нататък. Сивата зона, при която достъпът до информация е съпроводен с нарушаване на морални ценности, и така наречената черна зона, фактически където нарушаваме нормативната база. Ами, може би черната зона е най-интересна. Ще се върнем към това след малко. Защитен компютър, хващам се в последното, което каза Калчо в този репортаж. Какво е защитен компютър? Има ли непреодолими защити? Значи от репортажите ние видяхме какви са подходите на потенциалните нарушители, какво трябва да имаме в предвид. Първото, което е, че всички технологии за изграждане на съответните степени на защита, те следват след потенциалните атаки, след потенциалните нарушения. Тоест, те се учат от тях. Да, ние изоставаме, винаги сме крачка назад. В практиката се използват различни методи за гарантиране на сигурността. Административни, програмни методи, програмно-технически, технически и да не забравяме и морално-етичните. Затова ние трябва да имаме преди всичко култура на ползване на интернет, да сме наясно каква информация трябва да споделим, да не се доверяваме, това, което коментираха в репортажите. И следващото, което е да знаем, че винаги има възможност ние да бъдем или подслушвани, имаме възможност или да компрометираме дадената информационна система и така нататък. Тоест да сме подозрителни. Винаги с едно на ум. Може ли персонално да се стигне до нас, до компютъра ни, в реално време? В реално време, значи всички технически средства, които се използват за гарантиране на сигурността, значи ние трябва да тръгнем по веригата на интернет доставката.
Първото, което е съответният интернет доставчик, той отговаря на съответни технически изисквания и така нататък. По принцип, значи, гарантира се съответната степен на сигурност. Но изхождайки от обстоятелството, че цялата технология се управлява от субективния фактор, от човека, да. А човека е в различни състояния, с различни проблеми и реалността го изкушава понякога да прави компромис с вътрешните си принципи и така нататък. Да, ние сигурно ще кажем за тази доминанта, за доминирането на социалния и на човешкия фактор. Да. И както виждаме от репортажа, едни от най-отвратителните престъпления са свързани с емоционални злоупотреби. Любов, съчувствие, доброта, доверие и така нататък. Чухме за измами от 10, от 16 хиляди долара и така нататък. Хрумно ви да ви питам накратко, разбира се, не ли обричат тези социални мрежи на абсолютна самота? Значи информатизацията, ако погледнем в цялостен аспект, тя се въвежда, това е резултат от развитието на технологиите. Всички технологии се развиват в интерес на човечеството. За развитие на прогреса, повишаване на неговата ефективност и така нататък. Всичко това ни съдейства ни да повишим нашия коефициент на полезно действие. Но не трябва да забравяме, че още повече се оголваме, образно казано, т.е. уязвимостите нарастват. Именно от тази гледна точка трябва да се търси баланса между уязвимостите и ефективността. И във връзка с това всички технически средства, програмни технически средства за гарантиране на сигурността, те си имат определени възможности, управляват се, разработват се от субективния фактор човека. И заради това фактически съвременните престъпления акцентират върху психологическия облик на човека. Да. И затова преобладаващ, доминиращ фактор в момента е социалното инженерство. Тоест, как да се предразположи дадения човек. В интерес на истината човек се поддава, той обича да споделя, да изглежда колко е значим и така поддава различни... Различни сме, колкото и да сме много. Да. И ще продължим по темата. Извинявайте за сривовете, уважаеми зрители. Ето един хакер, който едва ли може да спрем атмосферните условия. Естествен хакер. Естествен хакер. Продължаваме с доцент Манев от студиото. Кой и как може да ни наблюдава и контролира? Значи, възможностите са много да ни ги изброяваме. Първо, всеки един неоторизиран достъп се определя първо от ценността на информацията, която искаме да получим. Тази ценност определя ценността на инвестициите, които злонамереният субект предприема, за да получи съответната информация. От тази гледна точка, винаги когато се проектира сигурността, информационно-комуникационната сигурност на дадена система или на интернет, винаги се изхожда от първо стойността на това, което искаме да защитим и ценността на това, което потенциалният злонамерен субект иска да получи. 100% сигурност няма. Значи, сигурността цели едно основно качество, една основна цел фактически да предизвика отказване, да натовари толкова злонамерения субект, че да спре тази инициатива, която възниква в него. Значи, само в още няколко линии, повтарям пак, зависи от ценността на информацията. Именно от тук ние трябва да започнем всички потребители да са наясно какво споделят, това споделяне какви в последствие може да доведе след себе си и оттам вече да се търси окончателния вариант за изграждане на степента на сигурност на съответната комуникационна линия, система и така нататък. Дано ни остане време да поговорим, вие да поговорите за бизнес разузнаването. На мен ми е много любопитно. Слава Богу, главното в този репортаж, няма сигнали за бедстващи хора. Колко ли са такива местата в България обаче, където се стига трудно? Аз пак напомням, вие сте и военен полковник от резерва. Значи, за да се преодолее тази кризисна ситуация, се изискват няколко неща. Първо, ние да имаме готовност да реагираме, превантивна готовност да реагираме в такава ситуация. И тази готовност трябва да бъде подплатена със съответното материално-техническо осигуряване. Следователно, кризисните ситуации винаги са резултат или от некачествено извършена превантивна дейност, или непланомерно подготвена
дейност. Казвате го малко по-сложно, обаче аз гледах тази сутрин новините и обясненията на всички онези, които са отговорни за ужаса, който се случи в Бисери долу в Южна България въобще. И окончателно се утвърди мнението ми, че целият хаос и безхаберие. И че отговорността е размита в колко институции, не знам. Значи, има си няколко неща, които трябва да се имат в предвид. Аз ще се върна малко назад в времето, когато бях на друго професионално поприще. Там се използваше една мисъл, нали, която е закон Божий, така да се каже, в ежедневието. Повече пот в ученията, по-малко кръв в боя. Нали? Прочута военна максима. Така, да, какво се има в предвид? Значи, адаптирам тези неща към ежедневието. Ако имаш своевременна готовност, фактически съответните структури, съответните ведомства да действат при тези кризисни ситуации, нямаше да се достигне до тези неща. Но тук всичко опираме пак до превенция, до субективен фактор, до отговорност, до организация и така нататък. Изместихме темата от нета и компютрите, но няма как. Какво да кажем след това, което каза господин Янев? Оповестителната система в Девня не работила от 10 години. Полковник Манев. Значи, както се казва, нищо ново под слънцето. Лошото е, че не се учим от старите си грешки, допускаме ги отново и се чудим как да излизаме от ситуацията. Значи, отново ще направя един паралел. Когато изграждаме системата за сигурност на една информационна комуникационна система, било то и в интернет и така нататък, изходните моменти са два. Първият момент това е изясняване на уязвимостта. Както каза господин Янев, критичната точка. Значи, кои са критичните точки в информационната структура на дадената система. Вторият момент това е какви са потенциалните заплахи. Абсолютно също е в реалността. Значи, в момента ние изхождаме първо от природни уязвимости, заплахи, кои са нашите критични точки. Първото, което е, оказва се, че именно комуникациите между отделните изпълнителни звена, органи писани и са така нататък. предупреждения, писма и така нататък, но в крайна сметка нищо не се случва. Но според мен, извинявайте, че ви прекъснах, според мен главният проблем е, че за едно нещо отговарят 5 души или 5 институции в крайна сметка. Интересно е за фотографите, обаче всъщност е стихията с другото си лице, малко по-различно от това, което се случва в Южна България, тези вълни. Да, интересно е, атрактивно е да се наблюдава, но много по-важни са поуките, които трябва да извеждаме от всеки един инцидент, от всички тези допуснати слабости и да изготвяме съответните превентивни планове за следващите мероприятия, които могат да бъдат потенциална опасност за нас. Не знам, споменахме си, докато гледаме за субординацията, за тази ясна координация между институции и между хора. Вие сте военен. Не знам какво да попитам. Дали, може би пък военните да вземат малко по... Не, че искам, нали... Извинявайте, някой да не направи някакви такива паралели, но там поне би трябвало да има ред при вас. Значи, относно субординацията, това е термин, който така шеговито го споделяме вече с колегите в шегуваме се, но като се сещам какво е. Да, но живота го налага. Значи, този термин, това понятие, какво предполага? Предполага изписани задължения, права, ангажименти, които всеки един от веригата, нали, на организацията, управлението трябва да изпълнява. Не да се оповава на първи, на втори и така нататък. Тоест, ангажиментите изписани и приведени в действие от всеки един член на екипа, който трябва да се справя с съответните проблеми. Това никаква зима не е, казал господин Илиев. Не знам. Да. Значи като метеорологичен факт, да, като сравнение, да. Въпросът е ние каква готовност имаме да се справим с този проблем. В това е разкончето. Именно, да. Проблема за готовността, нашата превентивна работа, нашата организация за борба с съответното, нали, с съответния проблем и да решаваме. Изостана малко темата, обаче времето не натисна господин Манев. Аз ви благодаря за това участие. Уважаеми зрители, доцент доктор Красимир Манев от Русенския университет.